Ето това е Павел. С него ще направим проучването за водата. Има фирма от 7 години, занимава се професионално с сондажи. Ще направим геодезично заснемане горе-долу, да се види къде върват жилите. След това вече ще преценим спрямо ориентацията, каква е дълбочина, такъв сондаж и къде ще бъде. Сега първо забиваме колчетата, да може да фанеме вече апарата, да го долираме и да почне, да може да работим. Да засече някаква част от терена в дълбочина. Дълбочина, кухини, соли, почви, за вероятността за вода. Синьото на екрана и викате тук е водата, но синьото не е опция за вода. Синьото не гарантира вода. Но и зависи от апарата. Но този апарат не. Ясно. То се показва самите жили. То показва директно къде минава жилата водната. Ясно. Добре. То му отнема някакво време да го отчете. Тези начупените линии, това ти е реално водата, където се намалите. Значи са в оня край. Ще направим още едно да видим една там. Защото тук са по-полегати и вероятността е по-слабичка. Има и кухини. Това те дебелите удебеленията са кухини, които са по-трудно се минават. Ясно. Сега ще минем на там. Това са тук жилите за вода. Тук сондаж е 60 метров на 50 метър вода, 60 метров сондаж. По-надолу има вода, но тя вече е на 92 метър. Следващите води. Това тук е много хубава вода, обаче тя е вече много дълбоко. Тя е на 120-150 метра, което е много малко хора го достигат това. Затова ще се пробва на 60-тия. Където сме, тук сме. Тук ще се прави сондаж. На тази линия. Тя водата ще излезне по-рано, но горе-долу да е сондажа да е около 60 метра. Добре, вече имаме някакъв ориентир за място, къде трябва да се прави сондаж. Има няколко жили. Едната е на 60 метра, другата е на 90 и вече другите са над 120 метра. Ще видим, ще започнем с 60 метровата. И така, гледайте, ще ви държа в течение на нещата.